Северният полюс. Джинглс, Тинсъл, как върви? Как върви ли? Фантастично! Идва Коледа! Направихме нови играчки за дядо Коледа. Виж ги. Изстрелвачка на боулинг топки. Тя изстрелва топката с 300 км в час. Защо му е на някой изстрелвачка на топки? За да ги изстрелва надалече с висока скорост. О, направихме също и това. Кажи здравей на оригващото се бебе. Опа. Опа. Това е повръщащото бебе. Очевидно. Момчета, дядо Коледа очаква играчките, които децата са пожелали. Сега ме извинете, трябва да почистя бебешкото повръщано. Не е ли Коледа най-прекрасното време? Играчките, коледните епизоди по телевизията, разказването на празнични истории. Аз знам една страхотна. Беше нощта преди Коледа. Звездите от всички сериали на Никелодиан получаваха покани за